Господин Балабанов, на какво станахме свидетели и тази сутрин на вашето виждане? На поредната политическа глупост. Това е моето виждане. Ще ви кажа защо. Докато продължавам промяната пред вас, се правят на разсърдени. Няма брифинги за това как коалиционният партньор не си изпълнява ангажиментите и им спира разбирателството, предлагайки си съгостоятелно правилата за шеф на БНБ здравна каса, предлагайки личности, карвайки всички тези неща за гласуване, нали бяха убедени, нали не искат да влезат в зала. Само че вижте гласуването преди малко в зала. Всичките правила за избор на регулатори минават с 80 гласа. Ние гласувахме против, ако продължаваме промяната, бяха в зала, а не си губиха времето отвън с брифинги и гласуваха против, всъщност щяха да спрат всичките тези идеи на ГЕРБ. Те на практика направиха услуга с невлизането в зала, бутнаха форма и избраха всички правила на регулаторни органи и на институции с много по-нисък форма. Така че тая уйдурма, в която участват, започва да носи тежки щети на нас като общество, губейки си времето с някакви лъжи от страна на политически лицемери, които губят и вашето време. Така че аз не виждам какво ново ще се случи или какво толкова ще се промени, колкото по-бързо падне този кабинет, толкова по-бързо. Ще се вземе решение с обща декларация. Предполагате ли, че пак ще излезе някакъв запис, може би, от тази среща? Вижте, той имаше преди в едно друго правителство коалиционно споразумение, не обща декларация. Коалиционно споразумение, което трябваше да се спазва, а продължаваме промяната не го спазва. Така че не знам какво ще променят общите им декларации. Дружно, не знам какви сглобки са правили и къде са се изпоявали по парапет или са ги правили тези сглобки или на някакво друго място. Колкото по-бързо ги щупим с глобките като общество, толкова по-добре, за да дадем възможност на това общество да има някаква алтернатива. В позитивен случай, кризите ще бъдат непоправими съвсем скоро. Вие като най-малката парламентарна група наблюдавате нещата отстрани. Обвиненията за плаващи мнозинства в пленарна зала адекватни ли са според вас? Самите продължаваме промяната и Демократична България дават повод за такива плаващи мнозинства, ето днес, отсъствайки от зала. А иначе ГЕРБ залагат няколко капи в пленарна зала. Знаете, че това негласна подкрепа имате двете големи партии от ДПС в момента. Тоест, даже не е негласна, тя е много гласна, защото Делян Певски и Погали по главите и двете партии и даде благословията си за кабинет. От друга страна, колкото и да се правят на опозиция възраждане, във важните моменти, ако не създавате гласуване, те 99% гласуват това, което гласува и ГЕРБ. Така че заради възраждане Делян Певски стана член на Конституционната комисия, само да ви припомня, защото тогава възраждане не гласувате. И примерно днес възраждане удобно стои в залата и чака, ако продължаваме промяната влезе, те ще помогнат на ГЕРБ. Ако продължаваме промяната не влезе, те стоят удобно и мълчат. Така че ГЕРБ залага на няколко коня в парламента, за да играе с това ще мнозинства, но това е проблем на Кирил Петков и Христо Иванов. Те бяха създадени за да премахнат ГЕРБ, не така. В момента управляват с ГЕРБ. Така че и Делян Пеевски Христо Иванов да си го качи на гръб и да си го носи, и Кирил Петков си качи този да го арестува преди една година и да си го носи, те си ги заслужават. Благодаря.